Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. В тази сесия ще се спра на темите, които повдига, доколкото виждам, Пашев. Те са свързани с политиката на Red Bull, защо компанията инвестира и в Торо Росо, за да се бори с два отбора, с Ферари и с Мерцедес. И каква е стратегията им? Торо Росо единствено и само не печели нищо, единствено и само развива младите им пилоти. Значи, истината е много интересна, че в последните десетилетия всъщност в немалка степен Red Bull като компания инвестира всъщност доста повече пари в участието си в Торо Росо, отколкото в Red Bull. След шампионските години на Red Bull, в които бяха генерирани големи ресурси, преди това, за да се стигне до тях, започнаха да се връщат огромна част от сумите и от ФОМ, и от спонсори, които даваха огромни средства в Red Bull. В един от нашите последни материали, след една визита в Торо Росо, впрочем, ние написахме точната сума, която примерно преди две години Red Bull инвестира в отбора си, Red Bull Racing и в Торо Росо. И парите в Торо Росо бяха по-големи. Но, да, като цяло Red Bull разполага с много по-големи средства и това е водещия екип на компанията. На времето Диди Матешиц купи Минарди и го превърна в Торо Росо с една единствена цел. И тази цел бе не да го прави топ отбор, дори не отбор от средата на класирането, а да бъде отбор, в който да се развиват и да представят своите качества младите пилоти, които са от школата на Red Bull, където отговаряше доктор Хелмут Марко за тяхното развитие. Така че до ден днешен Торо Росо имат единствено и само тази задача. Факта, че те се представят толкова добре в много състезания, че колата им в определени надпревари дори показва и по-добри качества. Миналата година в някои надпревари в началото на сезона имаше също такива етапи. Показва по-добри качества, отколкото много от отборите в средата на класирането, само води до добри думи към Джеймс Ки, който е конструктор, към Франц Тост, който управлява нещата. Но, пак казвам, идеята за създаването, за съществуването на Торо Росо е тази отбора да бъде просто място, в което се развиват младите пилоти на Red Bull, проверяват се техните качества и след това отиват в същинския екип. Факта, че те въпреки всичко продължават да увеличават и производството си, продължават на детайли, които се правят в самата фенца, продължават да стават все по-силен отбор, говори много положително за това, което се върши в този отбор. Но амбиция за превръщането му в топ екип, Матешиц и изобщо цялата структура в Red Bull няма. Факта, че те отиват по-нагоре в класирането на конструкторите, например, означава, че получават и повече пари от ФОМ, а с тези по-големи средства те успяват да се развият доста добре. Но да видим къде ще завършат тази година, защото колкото повече развиваме сезона, използването на задвижващата система на Ферари от миналата година е все по-голяма пречка за тях. Видяхте на Силверстон, те реално отстъпваха на всички останали по отношение на задвижващите системи, което не е добра новина за Сайнц и за Квят, който бе върнат в отбора. Това е един втори шанс за него, който той все още трябва да използва. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.